Доброто Северозапад продължава. Слушате ни и на живо по Хит Радио Гама на 96.7 за територията на Видин, Лом и Монтана. Слушате ни и на 105.8 по Радио Мелодия Силистра. Предстои протест в Берковица срещу своеволията на властта и ред други, според организаторите, злоупотреби, ако мога така да го нареча, но с подробностите, какви са причините за задаващия се протест, който ще се проведе в петък, 26 февруари. Ще разберем сега от Савина Хаджийска, съорганизатор на протеста. Дали се чуваме, госпожо Хаджийска? Да, чуваме се. Да, чуваме се перфектно. Кажете ни какво се случва всъщност и защо се организира този протест? Всъщност се случва това, че местността Ком, която е туристическа дестинация, една много интересна и красива дестинация за България и още повече Северозападна България, всеки познава местността, от 10 януари тази година хижите на тази местност са без електрозахранване вследствие на обилен снеговалеж, обледяване на жиците и паднали стълбове. Сега, както знаете, вече месец и половина минава от тогава. Инициатива от страна на община Берковица има, изпратили са запитване до ЧЕС, но ЧЕС са им отговорили, че няма как да възстановят електрозахранването в близките месеци и евентуално ще се случи чак лятото. Това е изключително неприемливо за нас, защото всъщност сезона на тази ски-планинска туристическа дестинация е зимния сезон. Това е силата на тази местност. След което ние предприехме инициатива, подадохме жалба до Министерство на енергетиката, до КЕВР, както и молба за съдействие до Министерство на туризма. Това, което обаче ни накара да стигнем до протест, е, че Министерство на енергетиката продължава да чака частното акционерно дружество ЧЕС да й даде отново отговор. Отговори, които ние сме изпратили както и на вас, по същия начин сме изпратили и на Министерство на енергетиката. Какъв е проблема? Проблема е, че след молба на ЧЕС от 11 януари, министър на енергетиката по закон издава една заповед, която е оправдава липсата на електроенергия в голяма част от област Монтана, област Видин и още няколко области, поради непреодолима, цитирам, и закона така пише, непреодолима сила. Тази заповед на министъра продължава да важи и до днес, което означава, че от тогава до днес, където няма електричество, на който са му изгорели електроуреди поради аварийно спиране на електричество, той няма как да претендира пред частното акционерно дружество за компенсации, за по някакъв начин възвръщане на щети или на пропуснати ползи. Тази заповед, идентична, е била издадена от министра на енергетиката по искане на EVN на същата дата, но EVN са успели да се отстранят неисправностите в тяхните области в рамките на 24 часа. И заповедта на министъра за ограничаване на електрозахранването поради непреодолима сила за областите на EVN са отпаднали още на 13 януари. За областта, област Монтана и другите области, които ЧЕС поддържа, тази заповед на министъра продължава да важи до ден днешен. Нашето искане към министъра беше да преразгледа тази своя заповед, но те са решили отново да питат ЧЕС дали има непреодолима сила в област Монтана. Затова в петък ние искаме да покажем на живо, че непреодолима сила в област Монтана за възстановяване на електрозахранване няма. Другото възмутително е, че фирмата ЧЕС са изненадани, че има наклон и гориста местност в туристическата дестинация Ком, което е планина. Нормално е да има наклон, нормално е да има гора. Нормално да има сняг през зимата, но те го дават като оправдание за невъзможността да възстановят прекратеното електрозахранване.
Това Това сериозно може ли да е? го... Да. Това сериозно ли е, което ми го говорите? Сериозно, имаме документи черно на бяло с техните отговори. Изпратила съм ги към вас, ще ги представим и на протеста. Изпратени са и към Министерство на енергетиката, същите документи и към КЕВР. Вследствие на това можем да съдим при тяхната изненада от местността, в която няма електрозахранване, може да заключим, че те за годините, които са управлявали тези области с електрозахранване, те не са извършвали нито проверки, нито обслужване на това трасе, нито са го подновявали, нито знаят къде е. Няма как да се изненадаш след толкова години, че в планината има наклон, гора и сняг. Следователно, ние поискахме Министерство на енергетиката да потърси отговор от ЧЕЗ, колко пъти за тези години те са подновявали, проверявали и обгрижвали това трасе, тъй като по закон всеки има право до достъп до електричество. И предвид европейската ни толкова години хвалена страна, ние считаме, че няма как да остане месец и половина една местност без електричество, което възпрепятства абсолютно цялата дейност на и без това занемарение, за съжаление, туризъм, който би следвало да бъде на върха и да е основно препитание на цялото население в община Берковица. За съжаление, това не се случва и считаме, че няма как държавата да чака отговор и да чака благоволението на частно дружество, за да се случат нещата. Нашата идея беше, че всъщност те като управляващ орган и като хора, които са сключили договор в това публично-частно, държавно и тем подобни хубави идеи, нали, като сътрудничество, като водеща страна в това сътрудничество, те би следвало да наложат да се възстанови това електрозахранване и да се отмени, разбира се, тази заповед. Питат ни как да стане. Ами, техниката, която поддържащата фирма към местността, са готови с техниката да предоставят техника за стигане до стълбовете и с хора да съдействат за разчистване на пътя до стълбовете. Те е нужно да се дойдат само с жиците. Втория вариант, който до сега можеха да го изпълнят, ако имаха желание, е да се изгради паралелно трасе, което да е по шосето и да е достъпно целогодишно, но в финала на тяхното управление, тъй като всички знаем, че ЧЕЗ е в процедура на продажба, в финала на тяхното управление или не им се инвестира, или не им се започва такъв проект, не знам защо, предвид това, ви гарантирам, ще им донесе негативни мнения и последици при евентуалната продажба. Разбирам. Възможно ли е общината в Берковица по някакъв начин да забърза процеса, ако предприеме някакви действия, освен запитвания, които е изпратила? Значи, те ни действаха да получим бързо, нали, чрез закона за достъп до обществена информация, да получим бързо кореспонденцията, които са водили. Те бяха направили първата крачка, нали, с общуването с ЧЕЗ, което ние после не трябваше да изчакваме законови срокове в рамките на 30 дни, за да получим тези отговори. Те ни се действаха. От тук натам обаче стигнахме в задънената улица. Защо е суверенът срещу партокрацията? Защото задънената улица ни доведе всъщност до финала, че общината трябва да едва ли не да влезе в конфликт с Министерството на енергетиката, като знаем, че те са всъщност от една страна, те са от една партия, биха могли при добра воля да проведат един спокоен разговор за сътрудничество, но страхът от страна на общината да влезе в конфликт с висшия орган на държавата по този въпрос, Министерство на енергетиката, беше всъщност стопирането на съдействието от общината. Те не желаят да влизат в такъв конфликт на такова високо ниво. И всъщност точно това е, защото общината, като най-малката така държавна институция, близко до хората, би трябвало точно тя да е проводник за много бързо решаване и стигане до държавата и обратно. Точно за това е там протестът, защото в случая, нали, когато се назначават управници, те не е за да
са добри и мили с висшестоящите, а за да изпълняват желанията на хората, за да осъществяват всички дейности за по-добър живот на хората, за развитието на малките райони. Знаете, че това е един от най-бедните райони с застаряващо население, с страшно източване на младите хора оттам. Това е малка част туризма в момента, а тя би трябвало да е водеща. Съсипването по този начин на този туристически обект, всъщност виждаме изцяло затварянето на Бърковица за всякакво бъдеще. Няма бъдеще. Много е стряскащо това, което ни казвате, всъщност. Да, страшно, защото наистина се надявахме, че тъй като от една партия са и ръководството на общината и ръководството на Министерството на енергетиката, нали, от една партия считаш, че положението ще се оправи много бързо, но страхопочитанието и от кметско към държавно ниво, въпреки че от една партия, явно е много страшно. Това е плашещото. Всъщност се оказва, че не може да се разчита на абсолютно никаква реакция. За съжаление, Министерството на енергетиката да стои на колене пред дружеството ЧЕС, Кевър да не реагира и да запитва отново ЧЕС. Това са нещата, които всъщност се въртим в един омагьосен кръг и, за съжаление, това отказва хората. Yeah. Това ги отказва. Ще завъртиш веднъж два пъти и повече ще спреш и да питаш и да се бориш и да продължаваш напред. Много сте права, всъщност. Да. За съжаление. Добре. Кога протестът е в петък от 11 часа, откъде ще започне? И какво предвиждате да правите? Площада до Шадравана пред сградата на Общинска администрация Берковица в 11 часа в петък. Като след това в 13 часа има редовно заседание на Общинския съвет на община Берковица, където се надяваме да бъдат допуснати нашите представители, за да имаме възможност да обсъдим директно, а не чрез писма, директно да обсъдим с ръководството на общината какви последващи действия бихме могли заедно да предприемем. Това се надяваме да се случи. Дай Боже да се случи всичко. Да, нашия екип ще бъде там с вас в петък, така че ще проследим заедно какво ще се случи. Благодаря ви за това участие при нас. И аз ви благодаря. Хубав ден. Хубав ден и на вас, Севина Хаджийска, за протестът в Берковица, който се очаква в петък от 11 часа пред сградата на Общинската администрация. Отново казвам, нашия екип ще бъде там и ще проследи това, което се случва. А Добро утро, Северозапад, продължава след малко. Останете с нас. Добро утро, Северозапад, с Калин Иванов. От 8 до 10 всекиделник. Наживо.